Здравейте ми играчи! Приветствам ви да се абонирате към моята лига, т.е. да се включите. Аз съм на четвърто място. След като обявих, че ще подаря една футболна топка, вече имаме нови чакащи, ето ги 20 човека и сме вече над 100 човека в тая лига. Фактически обзора на лигата, ето, може да ги разгледате. Като най-добре да почнем от последни. Мартин Деянов е на последно място с отбора за милиони. Нагоре, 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 вървиме, вървиме, вървиме. Докато стигнем по-добрите. Я да видим на кое место е брат ми. Но той май във втората половина, той е слабак. Ето го брат ми на 70-то място. 70-ти. Много хора имате, много хора сте на 70-то място. Тук вървим нагоре, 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 нагоре. И е важен топ 10. Топ 10. Ето ни играчите от топ 10. На първо място обаче е Васил Ненков с Васковците. Нека му видим отбора. Ето ги тези машинки. Салах му донесе 32 точки. Гринвуд. Ето. Младата надежда на Манчестър Юнайтед, 8 точки. Аз съм на четвърто място. Ето, виждате какви са близки точките. Сега ще ви пусна едно клипче как да се включите към нас. А относно кариерата, май ще си снимаме кариера на PES. Фифата е да си се лигавиме, да си правиме драфтове, да си правиме Food Champions сериозен, да си играеме срещу хората и да си отваряме пакети. А кариерата си е и изисква си сериозно отношение, така че много е реализъм тоя PES и май той ме печели повече за сега. Но гледайте сега как да си направите отбора. Значи, сваляме си е това приложение, Fantasy Premier League. Сваляме си го, аз съм си го свалил на iPhone, но го има и на Android. И след това, I need to register. Отиваме там, за да си направим отбор. Аз лично първия път пробвах през АБВ-то, можете и с Facebook-а да влезнете. Пробвах през АБВ-то, но не ми пратиха линк за потвърждение. И след това си го направих в Gmail-а. Пробвах, тестов направих, тестов профил, за да ви покажа как стават нещата. Можете и с Facebook, не се отказвайте. Общо взето ще стане, накрая ще стане. Направете си 8 символа парола, можете да вкарате и две цифри за по-сигурно, че се получи. Реален телефонен номер оставете тук. И след това отиваме на следващата стъпка. Избирате си кой е вашият любим отбор. Моят, разбира се, е ясно кой е. И след това продължаваме към следващото. Кое беше то? Тук дали да ви пращат имейли, глупости, дали да ви запълват пощата. Не е задължително това да го давате, но долу е задължително тази отметка да си я дадете. Чакай, че нека е друга да цъкнах. Е тая, I have read. И сега ще ви пратят да активирате по мейла своята регистрация. Ако не я активирате, няма да може да влезете. Отивате си в мейла, активирате си регистрацията и после всичко е лесно. Ето, вече може да влезнете. Влизаме и сега отиваме на Pick Team. За да си видим отбора, да си го нагласиме. Първо трябва да си кръстим отбора по някакъв начин. Ще го кръста тест тестов. Съгласни сме с условията. Продължаваме напред. Можете да дадете autocomplete, за да ви създадете сам отбора. Но този отбор не е кой знае какво. Ако ви мързи, ще свърши работа, но по-добре си го направите вие. Един по един почвате да цъкате. Тук си избирате кои отбори да търси. Доколко пари играчи? Имате 100 милиона, с които разполагате. Виждате, най-скъпите играчи са по 12 милиона. Джейми Варди е машина, 10 милиона. Взимаме го него, примерно. След това си избирам такъв вратар, който да е ефтин, но да има някакви така матчове. Евентуално ако титулярният вратар са контузии. Балдрок, Томкинс, Джони Еванс, Кели. И накрая гледаме с колко пари оставаме и гледаме да се вместиме в бюджета. Вертонген, даже ни останаха 300 хиляди. И това е отбора. След това, ето тук, Private Лига. Отивате тук и цъкате кода, който е за моята лига. Сега ще го видите, но ще го има и долу в описанието. Само него въвеждате, след това Join League и сте в отбора на най-големите играчи на света. Разбирате ли? Правим си кефа и накрая някой ще спечели една топка. Сега топката няма да е от 300 лева, ама няма и да е от 30. Ще гледаме да е някаква читава топка. Ако пък съм аз първи, няма да ви дам топка. Топката си остава за мене. Точно това е предизвикателството, да ме биете мене. Аз сега съм четвърти.
След това се опитах да влезна в другата си лига, която е Head to Head, ще ви оставя за нея линкове, но аз лично не успях. Не знам, даде ми грешка, но в нея не давам награди, а просто си цъкаме за кеф. Може би вече да е пълна, не знам защо не ми дава. Ами, това общо взето, приятели, включвайте се в играта и да продължаваме напред. Айде!